Днес ще ви покажа как да изработите видео. Значи натискате си на нещо яко, скриншотваме. И че скрин рекорда трябва да го махна. Че ми пречи се. Тук... Не. Слагаме скрин рекорда и тук. Идваме тук, правим тей. Идваме тук. Влизаме след това. Да, фотошопите вече не ми трябват. Като нищо не мога да направя. Няма спирачки. И на леко скриншот. Но съм нали ви трябва да пусна, бе. Сто съм толкова смотан. Добре, първо... не тази част, нали? Първо тази. Тук кажа, че провалих. Не, бе, след няколко секунди вече съм го изработил, което и нещо. Нямаме спирачки. Готово. Игра Poppy Playtime. Заради скрин рекорда не мога да го кажа. Добре ще пише. Ще видим когато напише. Не, на английски някой писа, абсолютно. Не, Попи! Тут път си правя, че искам нова Попи. Не бе. Тайм. Чакай. Тайм. Ти си не стартам. То е. За теча. Не мисля спомням колко бях поудявал. Не мисля, че е бах за теча. Няма спирачки. Между другото, гледайте видеото. Получи се хипер яко, сега си почвам втора част. Игра по Playtime. Добре, само си написа името. Втора. Чакай, втора. От. Пореди. Ще написа на хъга-лъга. На хъга-лъга. Ари пак това емотикон. Не. Как се сплаши. Сърцето ми тупа, колко силно се иска. Няма спирачки и съм на саря. Как познах, бе? Как тези пръси го познах? 11 минути, 3 харесвания. Искам да знам колко... Айде един показан.
Да, рекламите са... Ари, да видим дали първото видео се е изработило. Вече се качват. Не мога да разбера нищо. Той качено ли е? Той качено ли е? В чернови не е. Как няма показване? Ясно, че ни дава. Да, много е известен с доста абонати. Добре, само за 300 абонати. Ако стигнем 300 абонати, ще направя хиперяк giveaway. Да. Ще направя як giveaway. Условието е просто да се абонираш за канала с камбанката, да лайкнеш всяко едно видео, Не знам как 201 видеа с лайкни, само популярни. Ама няма един коментар, мамка му. Няма един коментар. Ти не излиза. Да, тук имах любим коментар от Анди Сутико, което те са ми написали, ама го няма в нито едно видео. Ау. Старта. Чакай. Чорт. Нямам ли на живо, бе? Най-стари. Да, той са ми най-старите видео. Всичко едно. Какво най-стари, бе? Той вчера се пусках. Той днеска се изработва доста. Поне 30 години. И добре. Това ще бъде от мен. Мога да опитам да направя филм. Няма покупки. Тук ще се казват да. Я съм направил поредица. Това ми е първата поредица. Добре, тук е свършено видеото. Ако е харесало, абонирайте се канала с камбанката. От мен е хора. Чао! Следващото видео.